Здравей! Представи се с 2-3 думи. Здравейте, казвам се Борян Остин, работя като Scrum Master в ОББ. Какво правихме до сега? До сега участвахме в една интерактивна игра, която ни научи и ни показа как работим като екип, какъв е видът комуникация, колаборация в нашия екип и посредством много забавни методи ни помогна да работим заедно по-добре, да научим малко повече за себе си, за един друг, за това какво мислим за нашата собствена работа и получихме малко съвети как да се подобрим за бъдеще и доста идеи, които може да обсъдим, да помислим за бъдеще. Как се казваше играта и какво беше забавното в нея? Играта се казваше Истински детективи. Тя ни прати в Ню Йорк 80-те години и беше много забавна. Напомни ми на филм, на новела, която съм чела. Трябваше заедно да разрешим един случай на убийство. Разделихме се на две групи, беше супер приятно. Откъснахме се от работната атмосфера, работихме в екипи, достигнахме до общи заключения. Беше много приятно и един страхотен съвет извън офис. Мислиш ли, че е полезно за екипа ти? Мисля, че е много полезно за екипа. Смятам, че те, освен че успяха да се откъснат от работната среда за 2 часа, успяха да видят, да получат и вашата гледна точка и като външен наблюдател на това как работят те. Успяха да видят, че проблемите всъщност са много еднакви, независимо, че темите са коренно различни. И надявам се да са си взели някакви уроци, малки полуки и въобще да имат теми за размисъл за бъдеще. Препоръчваш ли играта на други екипи и компании? 100% я препоръчвам. Много съм благодарна на двамата организатори за нея. Кои са те? На Agile Pulse много съм благодарна за тяхното участие, за тяхната ангажираност, за супер позитивното отношение към нас, за супер организацията. Играта беше много забавна, беше много нестандартна, много различна. Въобще благодаря от сърце, благодаря за съветите и за гледната точка, която ни дадохте и с удоволствие ще я потърсим пак. Благодарим ти, чао! Чао!